Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love, добре дошли в нашия канал и в ридинга на стихиите. Остана ни последната стихия, която е водата, риби, рак и скорпион. Водата е стихията на емоциите. Останалите вече са готови и сега да видим и стихията вода. Разглеждаме периода ноември, декември и януари месец и сега ще разберем повече за любовният живот и какво ще се случва с водната стихия през този период. Нека да видим сега общата енергия за ноември, декември и януари за водната стихия в любовта. Каква ще бъде общата енергия? Така, започваме с първият въпрос. Какво очаква в любовта водната ни стихия през ноември, декември и януари? Директно паднаха две карти, колкото са ни необходими. Сега ще видим от сексуалните ни карти допълване на посланието. Какво очаква в любовта водната ни стихия? Така. Продължаваме с следващия въпрос, което е какво очаква водната стихия в любовта в Twin Flame отношенията. Така. И още една карта от сексуалните. На карта. Twin Flame любов, ноември, декември, януари за водната стихия. Така, и останаха русалки и делфини. Русалките и делфините, послание от тях за водната стихия. За любовта. Така, мили мои, започваме с посланието. Общата енергия за ноември, декември и януари. Ten of Pentacles, прекрасна енергия. Ten of Pentacles ни говори, това е стабилност в любовните отношения, стабилност и с това, че много хора от вас ще правят планове за общо бъдеще, с вашите любовни интереси и като сбъдване на мечта, изобилие от любов и стабилност. Това е прекрасна енергия за тези 3 месеца, които следват за вас. Нека сега да видим обаче как ще се впише тази енергия на Ten of Pentacles в любовният живот за водната стихия. Така, имаме, мили мои, Four of Pentacles, което ни говори, че ще имате някакви страхове в любовния си живот, някакви неща, които, така да се каже, ще ви кара да се притеснявате, да си затваряте чувствата, емоциите, да не ги изказвате, да се стискате. И тези неща ще са свързани с това, че и вашият любовен интерес няма да бъде много отворен към вас. Имаме Four of Cups с Four of Pentacles, две четворки. Това ни говори, че вие ще се чувствате не защитени, не подсигурени, защото вашият любовен интерес под някаква форма ще ви държи в напрежение, като не ви дава конкретика за любовните отношения, за любовния ви живот. Капс ни говори и за някак си по навик, той няма да обръща достатъчно детайлно внимание на това, че вие се притеснявате, че вие не си отваряте така душевността и сърцето. А всъщност между вас стои Three of Pentacles, картата на работа в екип. Виждате, тук имаме мъж и жена. Картата на работа в екип, в отношения, карта на обвързването, т.е. на, така да се каже, дневен ред през тези 3 месеца за вас ще стоят
въпроси, свързани с сериозно обвързване, защото реално енергията ще е да се мисли за семейство, за обвързване. Вие така се притеснявате дали това ще се случи наистина. Вашият любовен интерес не ви дава категорично и точно послание и затова възниква, нали, една енергия така на... как кажем, на една дупка между вас, защото вие се страхувате, че може би нещата не са достатъчно сериозни, той пък не ви дава сигурност, че са достатъчно сериозни и някак си това обвързване, което трябва да се получи по-сериозно и да се стигне до семейство, идва малко във въздуха, така ще изяснявате въпроси, свързани с тази тема в тези три месеца. Тема сериозно обвързване и създаване на потомство и семейство. Това ще са вашите теми за трите месеца, но явно трудно ще координирате, така да се кажем, усилията си, но в крайна сметка Three of Pentacles ни говори за партньорство и най-накрая да намерите формулата. Тоест, ще ви трябва известно време, тук даже имаме ножичка, нали, един вид да скроите кройката на вашите отношения, но ще успеете в крайна сметка, в края на периода да достигнете до някакво разбирателство, за да може да изграждате вече и по-нататъчните си планове. Така че не се притесняйте, енергията изглежда неблагоприятна, но това ще е само до едно време. В следващия момент ще се напаснете, така да кажем, ще си скроите кройката на вашите отношения. Сега да видим в Twin Flame любовта какво става. В Twin Flame любовта, мили мои, за тези от вас, които вече познават вашия любовен интерес, имаме Nine of Wands, което са съмнения, което е преодоляване на стари травми, един вид, за последен път вие се събирате и решавате да работите върху тези отношения, колкото и да сте травмирани, колкото и да сте си причинили някакви рани, болки или други хора да са ви ги причинили. Nine of Wands ни говори за това, че вие сте готови да поговорите, да... Тоест, виждате ли как се препокрива енергията от любовния живот? Вие се страхувате, той някак си не знае как да вземе решение, чудите се как да работите в екип и това е заради тези травми от миналото, но се събирате, говорите и се опитвате да намерите общ език и да преодолеете съмненията в, така да кажем, целесъобразността на вашите отношения. Имаме Eight of Cups, което ни говори, че ще успеете да напуснете старата енергия и това, което ви пречи да вървите напред, т.е. страховете и нерешителността. Ще намерите начин да преодолеете съмненията и ще оставите това зад гърба си. Това е за Twin Flame любов. И имаме The World, което ни говори за приключване на един огромен цикъл от вашите отношения и започване на нов такъв. The World ни говори за разцвет. Виждате ли колко е красива картата? За разцвет на отношенията. The World ни потвърждава, че вие наистина ще успеете да се сработите в екип в крайна сметка и да започнете да работите за изграждането на своето гнезденце заедно, за планове за общо бъдеще, за общ дом, за който иска дечица и така нататък, защото Ten of Pentacles ни говори за цялостно семейство. Така че, мили мои, няма да са лесни тези 3 месеца, ще има да напасвате характери, съмнения, страхове, но ще успеете да напуснете тази енергия и да получите този стабилитет и в чувствата, и в емоциите, и в любовта, към който се стремите. И да видим русалките и делфините, Worthiness ни казвате, знай какво заслужаваш и знаеш какво заслужаваш, получаваш всичко това по най-добрия възможен начин. Мили мои, тук тази карта ни говори да си знаете стойността, да не се задоволявате с по-малко от това, което заслужавате. Не се страхувайте да изявите своите желания, своите, така да се кажем, цели. И не се съмнявайте, че вие наистина заслужавате най-доброто по всеки възможен начин. Вие заслужавате Ten of Pentacles и наистина ще имате шанс в следващите 3 месеца да получите своето ново начало и своят Ten of Pentacles в живота, в любовта.
прекрасна енергията за вас. Разбира се, лесно няма. Ще се постараете, ще се потрудите и ще се напаснат нещата. Пожелавам ви любов. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк, се абонирайте за канала на Blessed Love. Погледнете останалите стихийни ридинги, които вече са в канала. До скоро, мили мои! Blessed Love!